Добър вечер и честито Рождество Христово! Ето ги акцентите от днешния 25 декември. На Рождество храмовете в страната се изпълниха с вярващи. Българският патриарх Неофит благослови миряните. Бог ни се открива по най-непосредствен начин в нашия ближен, в човека до нас, който търси и жадува любов и милосърдие. Какви послания отправи папа Франциск в традиционното си обращение в базиликата Свети Петър? Нека храната бъде само инструмент на мира, не на войната. Докато се радваме на събирането на нашите семейства, нека помислим и за тези, които страдат от резултатите от войната. Тя носи още безработица, бедност и липса дори на най-необходимото. Расте броят на жертвите на бурята Елият. Стихията остави над 1 000 000 американци и канадци без ток. Отменени бяха хиляди полети. За традициите и най-чаканите гости на Рождество. Как посрещнаха коледарите в Самураново? Чакам него този ден с много радост, с много щастие да минеме, да посетиме жителите на селото, да колко може повече къщи да минеме, да ги благословиме за здраве, за късмет, за доброта. Колко здраве с планината, коладе, толкова здраве с къща, коладе. Християнския свят празнува раждането на Божия син. Храмовете се изпълниха с вярващи, а хората по целия свят се помолиха за здраве, щастие и успех. Негово светейшество патриарх Неофит отправи послание за любов и милосърдие към миряните. С благословията на патриарха стотици вярващи съпреживяха появата на дългоочаквания младенец. Знаеш ли какъв е днешния ден и кой се е родил на него? Исус Христос и е Коледа. Нека светлината, мирът и съвършената любов донесени с раждането на Христа и Исуса да бъдат с всички нас и Божественият младенец да ни дарува благодата си. В посланието си към българите патриарх Неофит напомни, че докато светът е разкъсван от противоречия и военни конфликти, единствената истинска надежда е в нашата вяра. Напоследък изгубихме вярата, но има надежда. Надеждата крепи. Трябва човек да са послания, да има вяра, да знае, че не е сам на този свят. Днес изречените пожелания бяха към ближните, познати и непознати. Си искам всички хора да са здрави, защото пострадахме от болести и за това. Пожелавам на всички дечица, на всички млади хора да са добри и Господ да ви пази. Повече се глеждаме в децата. Те са най-важни, най-смислени и всъщност всичко, което трябва да правим по пътя си, трябва да го правим за тях. А след молитвите на възрастните, чуваме и тези на децата. За какво ще се помолиш? Да съм жива и здрава. А на хората какво ще пожелаеш? Ще пожелая да са весели. Католиците също празнуват Рождество. Папа Франциск води коледна служба във Ватикана в последните минути преди настъпването на празника. Както по време на литургията вчера, така и по време на словото днес, папа Франциск имаше същото основно послание – спиране на войната. Той напомни, че докато християнският свят празнува на богати трапези, новата война в Европа носи глад. Нарушаването на доставки на храна заплашва цели народи в Афганистан и Африка, каза папата пред събралото се множество. На този ден нека се поучим от Исус Христос. На първо място да се получат тези, които имат власт. Нека храната бъде само инструмент на мира, не на войната. Докато се радваме на събирането на нашите семейства, нека помислим и за тези, които страдат от резултатите от войната.
Тя носи още безработица, бедност и липса дори на най-необходимото. Трагедия в нощта срещу Коледа. Трима души загинаха след голям пожар в центъра на София. Сигналът за него е бил подаден на телефон 112 около 1 часа и 30 минути, потвърдиха от МВР. Огънят е тръгнал от подпокривното пространство. Става дума за двуетажна къща с дървени стълбища. Сред жертвите са майка и син, които са били на последния етаж в къщата, и мъж от първия етаж. Най-вероятно, заради дървените стълбища, огънят се е разпространил бързо и хората не са успели да се евакуират. Все още се уточнява откъде е тръгнал пожарът. Те ни се обадиха към 1:30, вече ни излезахме навън. Тук момчето, което живее на втория етаж, той се беше обадил на пожарната. А откъде е тръгнал пожара, ясно? И от вътрешната страна, от спалната. Ама какво е застанало и защо е станало, не мога да ви кажа. Събрахме за трима загинали. Има, да. Единият, който е бил долу на първия етаж и на таванското помещение, майка и син. Майката дошла да види сина си, защото той тук е на поднаем и се задушават. Расте броят на жертвите на мощната зимна буря в Северна Америка. При различни инциденти са загинали най-малко 19 души. Повече от 1 милион американци и канадци останаха без ток навръх Коледа. Бурята Елиот донесе различни проблеми в отделните региони. Редица северни щати са затрупани от сняг и отчитат температури до минус 45 градуса по Целзий. По Тихоокеанското крайбрежие валя проливен дъжд и след застудяването се образуваха опасни поледици. В Нова Англия има и наводнения. Елиот покрива огромна територия от канадския щат Квебек до Тексас на повече от 3000 км на юг. Стотици пътища са затворени. Повече от 3000 полета бяха отменени, а в Канада спряха и влаковете. А в Испания 6 души загинаха след като автобус падна в река. В него са пътували 8 души. Оцелял е 63-годишният шофьор и една пътничка. Десетки пожарникари и полицаи опитаха да помогнат на останалите, но само са констатирали смъртта им. Лошото време и придошлите води на реката са спирали спасителната операция на два пъти. Шофьорът е дал отрицателен тест за алкохол и наркотици, казаха от полицията. Не е ясно какво е предизвикало катастрофата, която станала на прав и равен участък от пътя. И към ситуацията с трафика у нас, остават в сила засилените полицейски проверки в страната. В рамките на последните 24 часа до 16 часа днес, 38 шофьори са били заловени да карат след употреба на алкохол. 22-ма пък са се качили зад вулана под въздействието на наркотици. 10-ма са отказали да бъдат тествани от органите на МВР. Хиляди тръгнаха на път за коледните празници. Сериозни задръствания обаче няма. Патрулите на МВР следят за спазването на правилата по магистралите, по входовете на курортните градове и пограничните пунктове. Акцията ще продължи до 2 януари. И към политическата равносметка. 3 месеца след формирането на 48-то Народно събрание все още няма излъчено редовно правителство. Не са гласувани и много от важните закони около плана за възстановяване и борбата с корупцията. Какво успяха да свършат депутатите? И това Народно събрание заложи на ударна ревизия на изборния кодекс. Освен скандалите в пленарната зала, депутатите остават в историята с редица важни решения, които бяха взети буквално в последния работен ден преди коледната ваканция. А именно, отхвърлиха ветото на президента върху изборния закон и удължиха действието на бюджета за 2022 година и през следващите месеци. Ето и равносметката. От началото на мандата 48-ят парламент е провел общо 33 заседания, 27 от тях редовни, а 6 извънредни. Депутатите успяха да приемат 22 закона, а внесените проектозакони от парламентарните групи са общо 158. Народното събрание одобри 58 решения и една декларация относно присъединяването на България към Шенген.
И в този парламент новите 240 народни представители заложиха на парламентарния контрол. Депутатите са използвали 49 часа за въпроси към служебната власт. Кабинетът Донев е получил общо 903 въпроса, като най-активни са били депутатите на Демократична България, които са задали 233 въпроса и 13 питания. Следват Продължаваме промяната, ГЕРБ, СДС и БСП. И тази година политиците не пропуснаха да поздравят за коледните празници. Въпреки, че не могат да намерят общ език за кабинет, посланията им за празниците имаха доста допирни точки. Държавният глава Румен Радев пожела на Рождество Христово вярата в доброто да ни дава сили и да продължи борбата за справедливите каузи на нашия народ. Председателят на парламентарната група на ГЕРБ Десислава Атанасова пожела здраве на всички във Фейсбук, а лидерите на Продължаваме промяната Асен Василев и Кирил Петков отправиха поздрави от сградата на парламента. Весели празници и да си пожелаем една нова, по-добра 2023 година. Председателят на ДПС Мустафа Карадайъ публикува поздравление. В него пише, че в днешните трудни времена на война и криза повече от всякога имаме нужда от мир. Лидерът на Възраждане пожела здраве, щастие и благоденствие. А Корнелия Нинова публикува видео от празничната трапеза още на бъдни вечер. Честито Рождество Христово! Нека да е мирна, здрава и благодатна за целия ни народ новата 2023 година. Съпредседателят на Демократична България Христо Иванов пожелава кураж, за да се изведе България по пътя напред. Стефан Янев подчертава в поздравленията си, че когато сме заедно, сме силни. И тази година стотици българи оставиха обиколката по магазините за последния момент. Какви са мотивите им? Репортаж на Юлия Наева. Веднага след като отвори врати, един от големите търговски центрове се напълни с хора. Еми, защото нямам време, иначе кога да отида да купувам подаръци. Надявах се просто хората вече да са отишли и да празнуват някъде и да е спокойно. За козметика, за парфюм, за сапун, такива неща. Днеска ми е свободен ден. А други, въпреки получените и подарени вече подаръци, са тръгнали на пазар за още. Това са допълнителни покупки, които правим. Защото ще пътуваме и за това. Еми, не успяхме да се организираме по-рано. Коледна треска. Просто разнообразяваме през коледния ден. Да се откъснем малко от роднини, от деца и да си споделим заедно времето. Не, за подаръци, а е така, за нас. Срещнахме и такива, които отдавна са приключили с подаръците и сега са на вълна трапеза. Всичко основно е готово. Допълваме с някои неща за хапване и отиваме на вторите гости, утре да. Са третите и така. Просто допълваме. Другите не са като нас, те са допълнили на време. Последния момент винаги нещо липсва накрая. И все пак, дори накрая да липсва нещо на трапезата или по телхата, Коледата става вълшебна, когато е споделена с близките, разказаха хората. За новините на Нова, Юлия Наева. Отправяме се към Боровец, където се намира една сграда с особена архитектура, единствената в България дървена църква Преображение Господне. С нейната история ни запознава Николай Василковски. Пред нас е единствената в България дървена църква Преображение Господне. И до ден днешен е един духовен оазис за всеки един човек, който иска и търси Бога, който иска да получи изцеление. За този истински оазис на вярата, сгушен в сърцето на днешен Боровец, се носят легенди. Много хора идват тук и търсят чудотворен лек за своите болки. Всеки човек, малко или много в душата, в сърцето си има някаква болка, някаква тежест, има нещо, което му е залегнало и тежи и съответно търси упование и надежда в Бога. Вярата помага, облекчение за белодробни болести, обаче носи най-вече въздухът в района. Не случайно тази част на Рила планина е била избрана за първия курорт в България преди повече от 130 години. Това е бил един грандиозен проект, който да се направи един огромен курортен хотел, да се развие инфраструктурата на курорта, да се направи нова фурня в курорта, езеро. Заимстван за развитието на курорта са западните курорти, Партенкирхен, Семеринг, самите собственици на вили не са били случайни хора, разбира се, това са били едни от големите български фамилии. Именно собствениците на вили решават сред този планински рай да се издигне величествен храм и събират пари за него. Проектанта на църквата, архитект Никола Лазаров, безплатни планове прави за всичките архитектурни елементи в курорта, за вилите, за
курортния хотел, когато работехме в неговия фонд в Държавен архив, опаднахме на страшно уникални планове, като един от тези планове е и на църквата, разбира се. Вероятно заради световната криза в първата половина на 20 век се реализира само част от проекта Чамкория. Издигната е църквата благодарение на самоковския предприемач Петър Пиперков. На 23 септември 1934 година самият екзарх Стефан освещава уникалния храм. Иконите, които са на иконостаса, са дело на един от самоковски художник Павел Францалински, който също е бил част от тези вилопритежатели. Близост до църквата е била неговата вила, като първи етаж е бил обособен изцяло отворен и е бил галерия. Въпреки че днес няма редовни богослужения, дървената църква постоянно привлича туристи. Тук идват и хора, по някакъв начин свързали важни моменти в живота си с храма. Оазисът на вярата в Боровец пази много истории. Ако през зимата се спускате по снежните писти на курорта, отделете време и откриете малката кокетна църква, която прави чудеса. Не само на Коледа. Сега ще ви пренесем в една истинска коледна приказка. Действието се разиграва в Дупница, където семейство Ламбеви се бори за приза най-красивата коледна къща. Антон Чавдаров разказва тази история. Най-коледната къща в Дупница, а и не само. Всеки ще ви каже къде е. И на всеки му става празнично, щом я види. Особено вечер. Ваня Ламбева винаги е обичала коледната украса. Преди няколко години обаче традиционната декорация, която слагала тук-там, започнала да отстъпва на ефектни светлини, фигури и цели коледни сюжети. Като си направихме новата къща и тогава решихме все нещо по-интересно да бъде и започнахме и така и докрасяваме и с растения, и с коледна украса. Старанието продължава няколко месеца, всеки със своя задача и отговорности. От октомври месец започнахме да украсяваме коледната украса. Дърветата, те са така най-трудни за изработка. Мъжа ми на стълбата, аз отдолу подавам и така всички се включваме, цялото семейство. Празничната къща е голямата забележителност в квартала, истински коледен град в града. Всяка вечер тя става арена на игри, забавления и коледни приключения. Семейството прави малки приеми с кратки програми за Рождество Христово. Внучката минава му тук. Снощи рева, майко, ела бабо да идеме, ела бабо. Много. Тук много идваме. На коледните играчки се качва горе, гледаме как се качват влакчетата. И в следващите дни коледната къща в Дупница ще продължи да приема гости. А след това ще ги изпраща, винаги заредени и с надежда. За новините на Нова, Антон Чавдаров. И към традициите в днешния ден, от рано сутринта се пеят песни, трапезата е богата, защото дългият пост е свършил, а най-желаните гости са коледарите, които наричат за здраве и успех. Антон Чавдаров ни среща с тях. В Самураново коледарите тръгват още от тъмни доби. Чакам него тоя ден с много радост, с много щастие да минеме, да посетиме жителите на селото. Тръгваме по тъмно, обикаляме цялото село, целия ден и се прибираме по тъмно. Ние си правим един подарък за нас на този ден, защото успяваме с възвестяването на Рождество да донесеме радост по домовете на хората. Във всяка къща коледарите носят вяра и надежда, а стопаните ги посрещат с суджуци, краваи и греяна ракия. Значи групата не ходи за пари, ходи за здраве. Където има болни хора, отиваме до леглото, благословиме ги за здраве, за късмет, за щастие. Коледарската група в Самураново е на 10 години. В началото къщите благославяли само 4 мъже. Днес вече са 11. Традициите оживяха и в Банско. Стотици обиколиха града с тежки звънци срещу злите сили. За този ден чакаме да дойде. Без звънци не може да се опише. Това се чака 365 дена в годината. Риби, еуфорията е на 100. Много ми е кеф, много млади хора, много има излезли звънци. Направо чувството е неописуемо, ако си вътре с звънците, средата на даянието. Живи и здрави, весели празници на всичките зрители на Нова телевизия. Бъдете благословени! За новините на Нова, Антон Чавдаров.
На финала на емисията отправяме поглед към благотворителната кампания Българската Коледа. И този път тя е под патронажа на президента Румен Радев, а грандиозният спектакъл по традиция в Народния театър. Акцент в 20-то юбилейно издание на Българската Коледа са редките генетични заболявания. Крайната цел е всички ние да помогнем на децата, които имат нужда от лечение, да оздравеят. Ето и равносметката за предходната кампания. Тя събра дарения на обща стойност над 3 милиона лева. През 2022 година бяха подпомогнати 517 деца с сумата от 991 122 лева. През изминалата година Българската Коледа подкрепи 22 лечебни заведения от цялата страна, като им дари медицинска апаратура на обща стойност малко над 1 милион и 700 хиляди лева. Всеки, който иска да помогне на дете да оздравее, може да го направи като дари 1 лев на номер 1117 за абонатите на всички мобилни оператори или се обади на телефон 0900 1117. Това е всичко в емисията Светъл празник.